Последни новини. Иранските медии твърдят, че израелският премиер Бенямин Нетаняху е бил убит рано в понеделник сутринта. Но това все още не е потвърдено от израелски или американски медии. Иран също така твърди, че неговите хиперзвукови ракети са били насочени към среща на високопоставени представители по сигурността на израелския кабинет в Тел Авив. Съобщения твърдят, че повече от 10 генерали от израелските отбранителни сили са били свързани с планове срещу Иран. В същото време, според съобщенията, 3 американски изтребителя F-15 са били свалени в региона. Централното командване на САЩ потвърди, че 3 американски военнослужещи са били убити и 5 са били сериозно ранени в операция «Епична ярост». Иран вече е затворил Ормузския проток и поне 3 кораба са били атакувани, докато са се опитвали да го преминат. Корпусът на гвардейците на Ислямската революция твърди, че е ударил самолетоносачът Ейбрахам Линкълн с балистични ракети. Но американските власти казват, че самолетоносачът не е бил ударен и все още функционира нормално. Междувременно президентът Доналд Тръмп заяви, че 9 ирански военноморски кораба са били унищожени и предупреди, че могат да последват още действия. Ситуацията се развива много бързо. Намеренията в региона се засилват бързо.